Уважаеми зрители, добър вечер! Вие сте с новините на телевизия Запад от Кюстендил. Аз съм Симеон Смирнов. Вижте акцентите от днешния ден. Радостина Чеканска и Райчо Цветин са новите заместник областни управители. Зрелостниците в Кюстендил се явиха на втората задължителна матура. Кюстендилецът Лъчезар Панчев стана международен и европейски шампион по хнефът тафъл. Продължаваме с подробностите по тези и други теми. Радостина Чеканска и Райчо Цветин са новите заместник областни управители на област Кюстендил. Двамата влизат в екипа на областния управител Виктор Янев. Радостина Чеканска и Райчо Цветин ще бъдат заместници на областният управител на Кюстендил Виктор Янев. Очаква се двамата да бъдат официално представени в четвъртък. Радостина Чеканска се завръща на поста заместник областен управител, след като заемеше длъжността от 2012 до 2013 година и от 2014 до 2017. Тя е от Дупница и беше кандидат за народен представител от листата на политическа партия ГЕРБ на последните парламентарни избори. Райчо Цветин за първи път застава на поста заместник областен управител. До момента той е бил общински съветник в община Бобошево, преди това е заемал и длъжността председател на общинския съвет в града. Райчо Цветин е общински лидер на политическа партия Атака и ще бъде заместник областен управител на Кюстендил от квотата на Обединени патриоти. 873 ученици от област Кюстендил се явиха на втората задължителна матура по избран от тях предмет. Изпита отново се проведе на модули, а зрелостниците писаха по вариант номер 2, изтеглен в Министерството на образованието и науката. Най-много зрелостници, 280, бяха избрали да положат изпит по биология, а 158 се явиха на изпит по география. Третият най-предпочитан предмет от учениците беше философията, като на него се явиха 148 12-класници. Само с трима по-малко бяха зрелостниците положили изпит по английски език. Най-много в Кюстендил те бяха от езикова гимназия Доктор Петър Берон, където учи и Моника Гоцева, а изпитът се проведе в професионалната гимназия по туризъм. Имаше две теми. Аз избрах да работя по тази, която беше за какво е училището за теб. Нещо такова беше, да. Развиете тема? Ми да, около 160-170 думи беше диапазона на това, което трябваше да напишем. Втората задължителна матура за зрелостниците започна в 8 часа сутринта и продължи 4 астрономически часа. Матурата отново премина при засилени мерки за сигурност. За изпитите в страната бяха определени общо 13 000 квестори. Предвидено бе във всяка изпитна зала да има по двама квестори, които да следят за преписващи ученици. Самите квестори бяха доста така дружелюбни, не ни стресираха, нямаше допълнително напрежение и така. По твои впечатления, има ли възможност да се преписва? Ами, на двата вече, дето изпита минаха, нямаше никой, който да се опитва да преписва, нямаше, не съм забелязала. По данни на регионалният инспекторат по образованието, само по един зрелостник в Кюстендилска област е положил изпит по немски език, химия, физика и астрономия. На държавен изпит за придобиване на степен за професионална квалификация са се явили 19 гимназисти. Оценките от изпита ще станат ясни в началото на месец юни. 421 седмокласници от община Кюстендил се явиха на националното външно оценяване по математика. Кюстендилските кандидат-гимназисти решаваха задачите от вариант номер 3 на изпита, който беше определен от някои ученици като сравнително лесен за решаване. Външното оценяване се състои от два модула. Първия съдържа 16 задачи с затворен отговор и 4 с кратък отворен. За него седмокласниците имаха 60 минути. Вторият модул трае 90 минути и съдържа 4 задачи за решаване. По първия модул в община Кюстендил се явиха 421 седмокласници, а по втория модул 358 седмокласници. Ето какво казаха кюстендилски ученици на излизане от изпита. Как започна изпита по математика? Добре, всички бяхме по стаите и чакахме да дойдат задачите. Възможно ли се преписва на самия изпит? По принцип не би трябвало, обаче някои успяват. Как успяват? Ако седат пред някой по-умен от тях и се обръщат, когато квестора е разсеян. Телефоните бяха ли спрени? Да, изключени и събрани на бюрото. Излизаш от изпита по националното външно оценяване по математика. Какво се случи на него? Ами, справих се. Беше ми труден, ама се справих. Първи модул беше тестови задачи с ограждане повече. Имаше текстови, а на втори модул бяха всичките текстови и по-дълги, и по-трудни. Каква оценка очакваш? Около 4,50.
Какви ще са резултатите на кюстендилските седмокласници, които решаваха вариант 3 на националното външно оценяване по математика, ще се разбере след около 10 дни. За 20-та поредна година Синдикатът на българските учители връчи наградите Учител на годината. Двама кюстендилски учители получиха тази година престижната награда. В навечерието на празника на българската писменост и култура 24 май Синдикатът на българските учители проведе най-емблематичното и дългоочаквано събитие за българското учителство – националния конкурс «Учител на годината». Учителката по биология и химия в пето основно училище Христо Ботев Кюстендил Василка Кръстева получи наградата в категория природо-математическо образование. Кръстева е главен учител и с дългогодишен стаж в учебното заведение. Десислава Кирилова бе наградена с приза «Успял млад учител». Тя е начален учител в начално училище Свети Климент Охридски в Кюстендил. Тази година бяха номинирани общо 73 учители и директори, като измежду тях бяха излъчени победителите в 9 направления. Учителите получиха и специална юбилейна награда от председателя на Синдиката на българските учители. На 24 май основно училище Свети Свети Кирил и Методий в град Бобошево организира благотворителен базар. Със събраните средства ще бъдат закупени таблети за учениците. Всяка година за Деня на славянската писменост и култура в Бобошево колективът на основно училище Свети Свети Кирил и Методий кани обществеността на тържествено честване. От 9.30 започва празничното шествие на училището, а от 10.30 е тържествения концерт на учениците в основното училище, който се прави в малката зала на Народно читалище Лоза, град Бобошево. По този повод тази година, по предложение на Обществения съвет, родители се обединиха в каузата за набиране на средства за закупуване на таблети за учене, които ще се използват от учениците в създадената интерактивна зала на училището. За целта ще се направи базар, на който родители-самодейци ще представят творчеството си. Събраните средства от базара ще отидат в специално направена кутия за дарения. Поканени са и видни бобошевци, реализирали се в дадени области, както и представители на местния бизнес за присъединяване към каузата. Полицията задържа 62-годишна жена и 32-годишен мъж за притежание на хероин. Видът на наркотичното вещество и в двата случая е установен с полеви наркотест. 62-годишна жена е задържана от кюстендилски полицай в края на миналата седмица за притежание на наркотични вещества с цел разпространение. При осъществените процесуално-следствени действия в имота и в кюстендилския квартал Исток са открити 13,55 грама хероин. Видът на наркотичното вещество е установен с полеви наркотест. Срещу задържаната е започнато досъдебно производство в районното управление Кюстендил. Уведомен е дежурен прокурор. 59,35 грама хероин са иззети от 32-годишен мъж в края на миналата седмица. Криминалистите от районното управление Кюстендил осъществили специализираните действия отново в квартал Исток града. Видът на наркотичното вещество е установен с полеви наркотест. Притежателят на високорисковото наркотично вещество е известен на полицията, осъждане. По случая е започнато досъдебно производство, уведомен е дежурен прокурор. Регионалният исторически музей в Кюстендил се включи в Европейската нощ на музеите с атрактивна програма. Образователни игри, детски изложби и музикална програма бяха предложени на жителите и гостите на Кюстендил. Търсене на съкровища, игра с глина и изложба на деца бяха част от инициативите, осъществени в Регионалния исторически музей Кюстендил в Европейската нощ на музеите. Тази година се проведе играта «Търсачи на съкровища». Тя се различаваше от досегашната «Отключи историята на своя град» и даде възможност на участниците да получат награда по повод 120 годишнината на музея в Кюстендил. В новата игра всеки участник имаше карта, с помощта на която търсеше съкровищата. Целта беше да се намерят 20 експоната от археологическата експозиция в зала Склепи. Изключително атрактивна за жителите и гостите на Кюстендил беше и концертната програма в двора на Регионалния исторически музей. В програмата за нощта на музеите беше представено огненото шоу от театъра на огъня и сенките. Със своите изпълнения взеха участие формация партньори с театрално-танцова миниатюра «Земята, Вселената и небето» и формация «Фолкарт» с диригента Дела Харалампиева.
художествена галерия Владимир Димитров Майстора беше открита светлината интерактивна инсталация Лукус. Тя представлява светеща гора в напълно тъмна зала. Лукус е светлинна интерактивна инсталация, която изследва връзката между визуалното изкуство и сензорната технология. Проектът е следствие на колаборацията между художника Аксиния Пейчева и учен физика Мартин Йорданов. Всъщност тази Лукус представлява светеща гора, разположена в напълно тъмна зала. Домакин на инициативата е художествената галерия Владимир Димитров Майстора. Много се радвам, че сме отново заедно и съм много щастлив, че в нашата галерия има почва, има място за различни видове и различни жанрови изкуства. Обичайните елементи на гората са пресъздадени чрез светлинни обекти, които са изцяло синтетично създадени форми. Основната им характеристика е интерактивността. Лукус превръща художественото пространство в един умален модел на екосистема, която има особена магнетичност. Нашата идея беше да преосмислим идеята за връзката между зрители и художествения обект, като превърнем тяхната интеракция в почти ритуал. Проектът Лукус е финансиран по програма Дебюти към Национален фонд култура за 2016 година и всъщност зад него стоят доста партньорства. Лукус е вторият проект на Аксиния Пейчева и Мартин Йорданов. Тази колаборация съчетава научния и художествения подход, като често резултатът от нея са светлинни инсталации и кинетични намеси, които преосмислят темата за връзката между науката и изкуството и изследват крайния резултат от това взаимодействие. С музикално-поетична вечер зарадваха кюстендилци Любомир Младенов и вокална формация Неразделни. Проявата беше наречена Срещи. Музика, стихове и добро настроение съпътстваха музикално-поетичната вечер, която събра любителите на хубавата музика и поезия в голямата зала на читалище Братство. Кюстендил е дадал и дава на света много талантливи хора. Тази вечер имам удоволствието да ви представя един от тях. За сега няма да неговото творчество си дава среща по неподражаем начин поезия и музика, философия. Един от тези талантливи кюстендилци е Любомир Младенов, съставител на песнопойка, китарист и автор на прекрасни песни, звучали по върхове и биваци. Музикално-поетичната вечер беше наречена Среща. Очаквайте целия концерт на вокална формация Неразделни и Любомир Младенов. Повече за инициативата гледайте и в предаването Витрина по телевизия Запад. Международен и европейски шампион по хнефъл тафъл стана председателят на клуб Подвин кюстендилеца Лъчезар Панчев. Хнефъл тафъл е древна игра, подобна на шаха, която се практикува в Скандинавия. На проведеното онлайн международно първенство по хнефъл тафъл са участвали предимно играчи от Европа, като то е било отворено за участници от Азия, Австралия и Африка. От 20 максимални точки председателят на клуб Один Лъчезар Панчев печели 19 точки, като записва 19 победи и една загуба. Така той се класира на първо място, като става международен и европейски шампион по хнефъл тафъл. След приключване на първенството се проведе по-малко първенство, на което участвахме деветимата най-добри от европейското първенство срещу деветимата най-добри от проведеното по-рано първенство между Северна и Южна Америка, където аз победих шампиона на Северна и Южна Америка. Значението на спечелената международна и европейска титла по хнефъл тафъл е голямо, тъй като Лъчезар Панчев е първият българин, който печели титла за България в този вид спорт. Всички съперници бяха трудни, с едно-две изключения имаше един-двама съперници, които бяха по-така неопитни, но като цяло най-големи затруднения изпитах срещу последния съперник, който беше от Германия. Той играеше доста бавно, явно мислеше ходовете. И така игрите, партиите, двете партии му ги взех доста трудно. Също имах един така доста по-силен опонент от Украина, но успях да ги победя и двамата. Това, че онлайн състезанието не подценява неговото значение? Не, по никакъв начин не го подценява. Значи то е направено онлайн само с една цел, да улеснява
провеждането на тези форуми, защото сега разбирате, че да се пътува до друг континент и да се участва е както финансови разходи, така и време. Затова е направено с тази цел онлайн, да може целият свят участниците да участват. Лъчезар Панчев е категоричен, че Хнефъл Тафъл като игра става все по-популярна в Кюстендил и България, като следващото негово участие ще бъде на световното първенство по Хнефъл Тафъл, което ще се проведе онлайн през есента. Дружествено състезание по ловна стрелба проведе Сдружение Ловно-рибарско дружество Еленград Кюстендил. Традиционно състезанието се прави и на спортното стрелбище край язовир Дренов дол. И тази година бяха излъчени победителите в надпреварата. В дружественото състезание се включиха 36 ловци. Те се състезаваха отборно и индивидуално в дисциплината скит. Тази дисциплина произхожда от американската на име около часовника. Стреля се от 8 поста, разположени в полукръг с радиус 19-20 метра, на чието два края се намират машините, които изхвърлят паничките. Едната от лявата страна на 3 метра над земята се нарича пул или висока, а другата ниско вдясно се нарича марк или ниска кула. Стрелецът очаква излизането на паничката без да е вдигнал пушката в позиция за стрелба. Има на разположение само по един изстрел за всяка. В този случай стрелецът знае височината и посоката на паничките, които биват изхвърлени от машините, винаги по същия начин. Елементът на трудност идва от различната позиция на стрелеца спрямо машините и от момента на изхвърляне на паничката. Момент, който варира между 0,2 и 3 секунди от командата на стрелеца. В състезанието участваха само членове на Кюстендилското ловно-рибарско дружество, а състезатели без членски карти не бяха допуснати до участие. След оспорвана на превара бяха излъчени и победителите. Купата отборно спечели ловната дружинка на Таваличево. Индивидуално и тази година победител стана Цветомир Мирчев. Велбеш не успя да се противопостави на лидера Струмска слава и претърпя нова домакинска загуба. Двубой от първенството на Югозападната трета лига, игран на стадион Осогово, приключи при резултат 0-1. Срещата в Кюстендил премина изцяло под диктовката на гостите, които можеха да решат всичко още през първото полувреме. Множество пропуски пред вратата на противника лишиха Струмска слава от възможността да се отегли на почивка с комфортна преднина. Кюстендилци имаха на вратата си отличният Стоян Симеонов, който с наместите си почти отчая нападателите на тима от Радомир. В 15-та минута Александър Аспарухов отправи слаб удар от чиста позиция в наказателното поле и не затрудни стражът на Велбъщ. В средата на полувремето на два пъти удари на Ангел Маджиров и Ерик Иванов бяха блокирани от защитници на домакините, като при първият топката бе изчистена на метър от гол линията. В 34-та минута отново Аспарухов бе оставен сам от кюстендилската отбрана, но ударът на нападателя се отби от горната града. В самия край на първата част Евгениев направи нов пропуск за Струмска слава, като този път ударът му бе спасен от Симеонов. Гостите откриха резултата в следващата си атака, когато Кристиан Тасев бе изведен отляво в наказателното поле и с удар по край вратарят вкара топката във вратата за 0-1. През второто полувреме футболистите на Велбъщ заиграха по-смело в атака, но трудно стигаха до положение за гол. Най-чистата ситуация за домакините се откри пред Кирил Вълов, който от няколко метра в наказателното поле не успя да насочи топката във вратата на гостите. Загубихме една битка, но войната все още не сме загубили. Имаме още два мача, които трябва да ги спечелим, за да може да останем в групата. Мисля, че като потенциал с това, което разполагаме, се опитахме да се противопоставим по най-добрия начин. Знаехме, че така отбора на Радомир разполага с доста комплектован състав, който играе добре. Но ние се опитахме така да затворим пространствата и да използваме нашите външни бързи футболисти на контратака, да се опитаме да отбележим гол. За съжаление не се получи. Напрежението ни идва в повече и на мен, и на футболистите. Видяхте, днеска играеме футбол, създаваме положение след положение, пропускаме и трепериме до края, има две статични положения. Така два мача вече губиме точки. По същия начин надиграваме отборите, създаваме положение, не ги реализираме, в последните минути ни вкарват голове и губиме точки. Оттам идва моето притеснение, не от друго. Ако бяхме, ето казвам ви, ако бяхме пети или шести в класирането, с лекота тук мислим, че спечелим убедително.
Следващият кръг на Велбъщ предстои най-важният матч в първенството. Кюстендилци гостуват на пряка конкурент за оставане в групата Свобода Пещера, като победата за футболистите на Юлиан Кръстев е задължителна. Велбъщ заема 16-то място в класирането с актив от 32 точки, а Свобода са 17-ти с 31. В останалите срещи от 32-ят кръг на Югозападната трета лига се получиха следните резултати. Пирингоце Делчев, Чепинец Велинград 4-0, Балкан Ботевград Свобода Пещера 6-0, Сливнишки герой Марек Дупница 3-2, Вихрен Сандански Германия Рева Баня 2-1, Руски спортист Самоков Беласица Петрич 1-2, Септември Симитличев Дар Етрополе 2-0, Хевър Пазарджик Ботев Ехтиман 5-0 и Миньор Перник Пирин Разлог 2-2. Уважаеми зрители, така се разделяме с пожелания за хубава и спокойна вечер.